уред за прогонване на птици, както и за малки животни, но големият проблем е главно птиците. Затова ще ви го презентирам точно по този начин. Този уред е соларен, затова трябва да го слагате на слънцето, за да може да се зарежда. Ако не е на слънце, ще използвате кабелчето, което е включено в комплекта. Минуса е, че трябва вие да си имате адаптер. Всички имат вкъщи, така че не се притеснявам за това. Сега ще ви демонстрирам и как реално гони птиците, като ви покажа реално това е датчика на продукта, а това са LED лампичките, които ще светят. На мен много ми харесва, защото има звуков ефект, който се включва от ето тук. А ето тук се зарежда, това се маха. По принцип, продуктът е водоустойчив, затова има такава гумичка. Може да го сложите навън, да го вали дъжд, няма никакъв проблем. Но тук се зарежда, ако не използвате солара. А ето лампичка. Тук имате друг бутон, който е за лампичката. И първо трябва да го пуснем. Сега да не се оплашите. Този звук е ултразвука, който гони вредителите. И ето тук може да настройвате, като го увеличавате и намаляте. Ще ви пусна опътване на български, кое за какво е. На макс, когато го пуснете, чувате какъв е звука. Продукта как работи. Оставяте го и датчика, когато засече движение, 30 секунди се чува този отвратителен звук, който реално гони животните. Сега ще го спра, защото много гадно ми действа на нервната система. А тук имате още един уред, бутон, който ще е реално със звуков ефект. Внимавайте. Така, спирам го, за да ви обясня. Този продукт е с датчик. Това е най-готиното, че това няма постоянно да се чува, а е с пир сензор, което означава, че се задейства главно от температура човешка. Да речем птица, човек или нещо, което има температура, когато премине и се задейства продукта. Или ще има звуковия ефект, който ви показах, или ще се включи ето този отвратителен звук, който аз не го харесвам. Този звук с ултразвук гони животните, следователно и мен скоро ще избягам, затова го спирам. А с бутончето, което е за звуковия сигнал, си пускате това. Ако премине птица, ще я изгони, особено когато гръмне пушката. Работи, пак ви казвам, с сензор. 30 секунди след като мине нещо, това нещо се чува. След това преминава на ултразвука. И след това спира. И не работи, докато не премине още нещо, което да активира самия сензор. Не се притеснявайте, че постоянно ще се чува този звук. Той не е ротационен. Той се включва само от сензора, ако премине животно. Препоръчително е да го сложите на метър и нещо от земята, не точно на земята. Закача се с ето тези ушенца. В комплекта си имате видийки, които да ги сложите. С батерия е, която се зарежда или със слънцето, или чрез кабела. Може да гони, вижте тук е посочено котки, кучета, мишки, птици. В момента ви го презентирах главно за птици, но и котки, може и кучета, и такива животни по-малки, включително и мишките. Този ултразвук много дразни сетивата и следователно ще избяга животното. По този начин работи, не го убива. Може да го намерите продукта в нашия сайт, да го поръчате оттам или да се обадите на телефон на сайта ни.